IB Видео представя Ягодов сладкиш. Ягодов сладкиш. Познавам едно момиче. Няма по-сладка от нея. Много е специална. Най-добрата ми приятелка. Справя се отлично. Стреми се към добро. Тя е страхотна и забавна. Ще ни разведе. Ягодов сладкиш. Толкова е сладка. Точно като името си. Ягодов сладкиш. IB Видео представя Ягодов сладкиш.